Вико! Ела си на човека! Да го виждаш! Така не мога! Ти си! Жоро! Румене, не мога ти така, дойдеш! Сашко, гледай! Браво! Стой там! Стой! Венци! Браво! Айде, един! Представ влизе! Io è addosso? Bravo! Тази ситуация Петър Иванов. Отново опасна атака от дясно, пак изчистена топка от състава на Левски. Хубаво сега. Стефан хубаво разиграх футболиста на Левски. Проблеми за вратаря Петър Иванов. Сега добър пробив на Стефан Гаврилов, който може да разтегли играта на дясно. Прави го към номер 9 Никола Борисов, с номер 5 Алекс Корчев, с номер 8 Жулиан Манолов, с номер 6. Страхотни финтове на вратаря Петър Иванов, който започва контратака за състава на Левски. Стефан Гаврилов. Страхотен пробив на Стефан Гаврилов до този момент. Преминава през трима футболисти на червените. Страхотно. Отново хубави финтове на Стефан Гаврилов, който продължава да владее топката. Страхотна игра на Гаврилов. Сега Петър Златинов, възможност за Златинов. Удар и спасяване на